Ще ви кажа как хиперинфлация, качване на цени, недостигане на заплати. Това ви чака. Спряха ни газ, вместо да транзитираме газ, сега не спират енергетика с минно-добрино дело. Нашите залежи фактически на въглища може да са най-високото качество, но те не дават ефтина енергия. Каква алтернатива имаме? Къде течение газ на американците? Няма го. Къде са самолетите им? Няма ги. 33 години лъжат. Лъжат всеки един от нас. Лъжат ни за всяко нещо под антинационалните телевизии. Това е самата истина. Браво! Ние Лугарна сме се събрали гражданско общество, без значение на раса, пол, религия, партия и какво ли не. И от тук нататък цяла България призовавам да се събират навсякъде хората, за да изкажат гражданската си позиция, а не да слушат телевизионните канали, които ги пълнят с чужди сериали. Оставка! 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 Оставка!